Здравейте, приятели! Мина много време, откакто не съм качвал каквато и да било форма на подкаст или друго YouTube предаване. Дойде време да ви представя моята нова идея или най-накрая успях да открия това, което наистина искам да правя по начина, по който искам да го правя. Отнеми малко време, признавам си, но аз съм от тези хора, които искат да изпипат нещата по най-добрия възможен начин и в крайна сметка да не се парализирам от тази дума, няма да я повторя, от желанието да направя добре нещата. Затова почваме от там, откъдето сме стигнали, и пред очите ви в следващите месеци, години, надявам се, ще се развиваме заедно с вашата подкрепа, с подкрепата на всички гости, с които ще си говорим. Тъй като много теми и хора остават извън кадър, затова реших това предаване да го кръстя извън кадър и ще се занимавам само с теми и неща, които се надявам на вас да ви бъдат полезни, а на мен са ми супер интересни. И хората, и темите, които остават най-често извън кадър. Днес на гости ми е една приятелка, с която се познаваме, може би вече 8-10 години. И с нея имаме няколко неща, които да обявим в последствие за бъдещето на този формат извън кадър. Но преди всичко, тя е човек, който се занимава с страшно много неща и е изключително каузиална личност, т.е. човек, който се интересува от добруването на обществото. Така че за мен е чест да ви представя Йоана Колева. Здрасти, Панчо. Аз искам само да ти кажа, че за мен също е огромна чест да бъда първия гост в този формат, който лично аз съм така, слушайки те сега, си мисля, че той има едно голямо бъдеще пред себе си. Има много смисъл в идеята ти и вярвам, че ще бъде увенчана с успех. Ти как предпочиташ да те разпознават хората? Като Йоана от Джамба, Йоана от фундация Social Future или просто Йоана Колева? Кое за теб е... Интересен въпрос, честно казано. Най-често ни казват Йоана от Джамба. Това е... Най-често ни казват, казваш. Да. Но истината е, че в фундация Social Future е по-голямото нещо. Джамба е само една от инициативите, които има фундацията. Съвсем отскоро има и Джамба ЕОД, която е фирма собственост на фундацията. Амбициите ни на мен, на целия екип е да направим пък там, да изнесем социално-предприемаческата дейност съвсем отделно. Така че дали Йоана от Джамба, дали Йоана от Social Future или просто Йоана, няма значение. Важно е да се говори за Йоана. Да е правилната Йоана. Да се говори за каузите. Добре, това, което си ни донесла и нашите приятели ще виждат често, всъщност продукт на Джамба ЕОД ли? Чакай, че ще го изтървеме. Да, между това е чисто нов етикет с Джамба ЕОД. Страхотна ароматна свещ. Как казваш, се казва? Коледна магия кръстихме. Мирише на Коледа. Като всъщност, да, наистина е много хубава. Вътре аромата е коледни подправки плюс боровинки. Наистина много коледен аромат и наистина някакси е магичен. И затова го решихме по този начин. Съжалявам, че няма как да предам на хората аромата през екраните, но той е страхотен. Наистина е... Чай да махне тази. Аз искам да ти призная, че от твоя страна да чуя, че свеща е със страхотен аромат е много голям комплимент. И не знам ти дали си спомняш, но аз сега ще върна в едни времена преди 8 години, когато от един от първите може би наши срещи, една от първите наши срещи ми каза: Колева, ти мириш на западноевропейка. Как мириш на западноевропейките? Чисто и на хубаво. Да, така че наистина от теб приемам абсолютно като голям комплимент, тъй като знам колко е развито обонянието и колко много така имаш сензитивно за тези неща. Това е от времената преди COVID. Но мисля, че успях да мина почти невредим оттам и след толкова години тютюнено пушене, признавам си, това ми е намалило обонянието, но аз водя сериозна битка с това да спра да пуша, между другото. Ще успея. Успях да се справя с килограмите, ще успея да се справя и с цигарите, така че убеден съм. Ако имаш нужда от помощ, съвсем скоро се запознах с една дама, която много ще ти помогне.
Ще трябва да я плащам. Тя от НПО сектора, ние сме свикнали да правим много неща без пари, така че може и да се разберете. С какви хора правите тези свещи и кетеринга, който също е страхотен? Да, всъщност, благодаря ти въпроса. Важно беше да обясним защо сме социално предприятие и с какви хора работим. Аз, както знаеш, от самото начало, в което влезам на дълбините на НПО сектора, много се опитвам да помагам на хората. Самата аз в семейството си имам хора с различни предизвикателства и беше много важно да подкрепя групата хора с увреждания и още повече младите хора с увреждания. Защото, ако говорим за едни така хора вече 40-50 плюс, там трудно можеш да създаваш и изграждаш нови умения и знания, но когато говорим за едни младежи, които току-що завършват средното си образование или дори по-малки, вече работим и с 14 годишни, наистина има надежда и има възможност ние да им помогнем, те да развият конкретни умения или знания. Разбира се, тук зависи от конкретния профил на детето, на младежа. Примерно работим с интелектуални затруднения, с глухи хора, с незрящи хора. Самия екип на Джамба има няколко човека, които са представители на групата. Имаме и човек на количка. Така че важно беше за нас тази дейност да не остане само от гледна точка на това ние да бъдем посредник между работодател и човек с различни възможности, както ние така се опитваме да наричаме групата хора с увреждания, така поне позната обществено. Искахме да ги им дадем и допълнителни възможности да учат как да правят те неща. И така се роди идеята за Jump Essentials, така ги кръстихме свещите. Jump Essentials. Искаме по този начин от една страна те да трупат знания и умения, от една страна те да си изкарват хонорари за работата и от друга страна по този начин, разбира се, виждаме и възможност да издържаме организацията. Добре, ти като човек с опит вече дългогодишен в тази посока, какви са трудностите, които срещаш при опите да интегрираш хората с увреждания на трудовия пазар? Много са. Наистина не е едно, за да го кажа конкретно. Може би ще спомена 2-3. От една страна все още има стигма. Ние затова се бориме и събитието Run Together, което ти си участвал неведнъж в него. Една от причините да го правим това бягане всъщност не е защото ще развиваме олимпийски шампиони, а наистина за да излезем навън всички заедно, хората, които подкрепят приятелите си, близките си с различни възможности и самите хора да излезат и да заявят пред обществото. Аз мога, аз искам да бъда част от това общество. Така че да, леко по леко сме променили до някаква степен, не само ние, разбира се, много колеги работят в тази посока, но да, стигма все още има, макар и тя да става все не чак толкова. Как се изразява тази стигма? Какво представлява? Хората някакси смятат, че един човек с увреждане може по-малко, работи по-бавно. Това така ли е? По принцип е така в повечето случаи, но не би трябвало да бъде пречка. А трябва просто да се адаптира средата, така че той да може да си свърши работа наравно с останалите. Тоест, би могло да не бъде така, ако ти създадеш всички важни предпоставки човека да бъде равнопоставен в твоята организация. Тоест, има решения. Другата много така сериозна стигма е, че не може да бъде освободен човек с увреждане. Всъщност, всеки един човек, който бъде назначен на работа по трудов договор, до изтичане на 6-месечния период, който по мое мнение е доста така голям период, в който обективно можеш да прецениш дали този човек, който си назначил, ти върши работа. Но работодатели не са запознати и си мислят, че да назначиш човек с телки е нещо страшно трудно и всъщност това е наистина другата голяма стигма по отношение на пазара на труда. И да, може би това са двете. Добре, от другата страна, въпросните хора с различни възможности, които трябва да бъдат интегрирани, те създават ли трудности? Има ли там трудности? Да. Има. Истината е, че трудностите са от двете страни. При тях това, което е липсата на увереност. Ние се бориме с нея. Даже вече започнахме курсове по меки умения, които малко или много звучат като да е нещо, което всеки в някаква степен
от семейството, от средата е научил, но всъщност много голяма част от хората, които идват при нас, не притежават меки умения или не тези, които са им важни, които биха ги представили добре пред работодатели. Така че от една страна това, че те самите не са уверени, им липсват меки умения. От друга страна, нали, не е добре свършената работа в образователната система. Там разговорът би бил много дълъг, трябва да си отделим 3 часа подкаст да ти го разкажа, но предполагам, че поне мога така частично да загадна, че имаме голям проблем в средното образование, когато се касае за интеграция на деца с някакъв вид различни възможности. Има и огромен спор. Ние самите бяхме част от един проект скоро. Огромен спор. Трябва ли детето с увреждане да бъде в училище или, нали, в масово училище, или трябва да бъде специално? Дори учителите не са обединени в едно мнение. Едните казват трябва, другите казват не трябва. Ти на какво мнение? Моето мнение е, че има случаи, в които не трябва и такива, в които е задължително. Тоест, тук пак говорим, че хората с увреждания, дори да са в една и съща група, те са, всеки един човек от тях има различна степен от някакъв вид предизвикателство, с което трябва да се справя в живота. И спрямо тези предизвикателства трябва да има индивидуални подходи. Ние обаче такава адекватна образователна система за интеграция нямаме, която да следва индивидуален подход и да, така да се каже, да работи по индивидуален план за всяко едно дете, което има нужда да бъде включено. Знаеш, тук ти, без да искаш, така настъпваш един от отворените ми мазоли, е, че политиката на държавата и на Европейския съюз е към затваряне на специализираните училища. И аз я виждам как бавно, методично и абсолютно сигурно унищожава тези училища. Държавата, насърчавайки интеграцията на всяка цена, и мога да ти кажа, поне от моя поглед, училището за деца с нарушено зрение вече почти няма деца с нарушено зрение, или те имат много други придружаващи заболявания и децата с нарушено зрение са буквално оставени на добрата воля на ресурсните учители, които естествено не могат да поемат всички деца в провинцията. Родителите много искат децата им да са като другите деца, което е разбираемо до някаква степен, но това тук е изключително моя лична гледна точка и мое мнение е, че това създаде поне вече 2 поколения абсолютно нефункционални граждани на държавата, защото аз вярвам, че всяко едно дете поне в началото трябва да бъде в специализирана среда, където всичко е адаптирано за него и то да получи много силна основа и след това, когато е готово да показва резултати, може да показва резултати наравно с другите деца, защото много моля да ме извинят всички родители, детето с увреждания не е с равен старт с другите деца и специализираното училище ще изравнява, засилва шансовете на това дете то да бъде наравно с другите. И чак тогава, може би след 13, 14, 15 годишна възраст, тогава да бъде пуснато в месомелачката, наречена масово училище. Но, както де, това са си моите такива мисли за това. Да, но те са базирани на твой личен опит, което ги прави много по-силни от това да прочетеш нещо някъде. Аз искам да кажа, че точно съвсем скоро, миналата седмица, се случи нещо супер показателно с това, което ти каза в момента. Дойде при нас момче, което е незрящо в област София живее, не в София град, но в близост до града. И майка му го доведе при нас по препоръка на общ приятел да му помогнем. И като дойде това момче, то е толкова сладко, лъчезарно момче, незрящо момче, приключило му е средното образование, от тук нататък почва да си задава всички въпроса на къде, какво и как почва той да прави в живота. Когато
така проведох буквално 5-10 минутен разговор с него и казах на майката, вие сте учили в масово училище. Не, казва, ние учихме в специализираното училище Луи Брайл. И аз бях абсолютно шокирана, защото както теб, Боби Стайков, Крис Григоров, Катрин, толкова много хора познавам, които знам колко интегрирани и оправни сте. Ще използвам тази хубава българска дума. Това момче, за съжаление, не може да се справя. Не може, защото в самите училища вече не е модерно да се насърчават децата да се развиват по начина, по който сме се развивали ние. Точно поради тази причина, защото политиката на държавата е да се наливат пари в децата с множество увреждания, което, разберете ме, аз напълно го подкрепям, но не и за сметка на тези, които имат само едно специфично увреждане. И понеже в множество увреждания се наливат много повече пари, съответно училищата тръгнаха натам. Така че да, тази тема наистина е безкрайна. Предлагам ти да минем към... Значи ти каза още нещо много хубаво за мен и то е обученията за меки умения, защото аз това от поне 15 години го твърдя. Като човек минал и през корпоративния свят, работил какво ли не и в Тенебрис в ресторанта, където меките умения са безумно важни като хост. В SAP Labs България, където съм бил и там известно време. Там корпоративните умения, меките умения имат огромно значение. Къде ли бива? Работил съм в телефонна централа, дето ако щеш на София Филмфест сме помагали на всякакъв вид граждани. Те звънат със своите гневове, ядове и така нататък. И там меките. Тоест, аз знам от личен опит колко е важно за интеграцията и знам какво се случва в маргиналните общности и каква е комуникацията. Тя е пасивно-агресивна, но по-скоро агресивна. Е комуникацията в този тип общества, в които хората с увреждания неизбежно по един или друг начин живеят. И това е страшен бич. Поне от 15 години говоря колко е важно това нещо и как поне на мен ми се струва, че стигнахме до там, че има готови работодатели, които да дадат шанс на човек с различни възможности да получи работа и да работи, но трудно намираме кой да я върши тая работа заради липсата на подготовка. Моля те, опровергай ме, ако ти се струва, че има и друга гледна точка тук. Да, много правилно мислиш. Това е една причината всъщност и да почне да се занимаваме с обучение допълнително. И има един друг проблем, който, разбира се, той не бих казала, че бих го така назовала като проблем само когато става дума за хора с различни възможности. Мисля, че той си е проблем по принцип в HR сферата. Имаме такъв горчив опит с кандидати. Това също затруднява работа, защото но всъщност това, което по-различна я прави от това да работиш и т.е. да се провалиш един кандидат, който да кажем масов кандидат и един кандидат с различни възможности. Знаеш каква е разликата? Че когато един човек, примерно незрящ, защото да говорихме за Луи Брайл до сега, отива в конкретна компания, злепоставя себе си, да поставя не просто нас като посредник, да поставя цялата група. И това затваря вратите на много други хора. Тук ще кажа, понеже аз познавам голяма част от случаите, които цитираш ти, естествено публично няма да ги разгласяваме, но в защита на Луи Брайл ще кажа, че част от тия хора, даже повечето, въобще не са имали нищо общо с Луи Брайл, с специализираното училище за слепи. Държа да го отбележа това нещо. Не, че има огромно значение, но е още една леко доказателство за това колко е важна началната правилна подготовка. Да, извинявай, че те притесна го в тази посока. Ние малко ли много сме някакъв вид специализирани HR-и и е нормално ние също да бъдем подведени понякога, особено пък има ли между другото случаи, в които абсолютно квалифицирани кандидати им се доверяваме на 100%, впечатляваме се и изнасяме тези впечатления към компаниите, след което обаче падаме заедно с работодателите на земята, буквално, след като видим реалността и как и ние и те са сгрешили в преценката за един човек.
Така че има ги тези разочарования, има ги тези затворени врати за групата. Казвам затворени врати, защото те наистина понякога са такива. Да, естествено, когато голяма компания дойде и каже, значи ти, да кажем, 10 години работиш за това да се отвори вратата на тази компания. Точно така. Ти му намираш перфектния кандидат и той, меко казано, замита направеното под килима. Не, по-скоро прави това, което трябва да се замете под килима. И то яко. И тези 10 години, в които ти си градила, деца казва, сантиметър по сантиметър сте напредвали, за да се отвори тази врата за възможности, тя е затворена почти за винаги. Понякога за винаги. Понякога имаме гъвкави хора на среща си и те дават втори шанс. Така че има страшно много работа и ето, виждаш, не случайно, затова исках да започна това ново начинание с това, което вършите и вие, защото е огромна работа. От това зависи някой да си живее живота достойно, да има работа или да научи много неща за живота, да бъде интегриран. И ние видяхме, че институциите няма да си свършат работата, кой знае колко, от които зависи да бъдат подготвени кадрите. Но вие правите една инициатива, която тук е момента вече да започнем да говорим за нея, която се казва Агент на промяната. Може ли да ми разкажеш за нея малко повече? Агент на промяната, аз даже мисля, че ти си бил в нейното първо издание. Ако грешиш, ти ще ме коригираш. Когато може би зората на организацията, бях така решила да направим заедно с, мога ли да споменавам компании? Боже Господи, споменай колкото искаш, каквото искаш. Все още никой не ми плаща за каквото и да било. Аз всичко си инвестирам. Свободата на словото тук е на 100%, мога да го кажа на всички, които гледат в момента и слушат. Дими е една наша приятелка, Димитрина Василева. Тя тогава и все още работи в Ernst & Young България, в момента е по майчинство, за което много се радваме всички за нея. Но Дими беше човек, който много ми помагаше и заедно с нея така искахме да въвлечем повече бизнеси по темата, защото имаше момент, в който се налагаше буквално като един търговски представител да ходим и да представим това, което правим и да се доверят някакви компании на нас. Още повече, когато нямаше резултати, това сещаш се много трудно. Всъщност Дими ни беше много голяма опора в този момент, тъй като тя беше един валидатор пред бизнеса, след като тази голяма компания, човек на висока позиция, застава до тази организация, значи виждат смисъл. И заедно с нея направихме една като workshop беше, като работилница, на която приканихме хора от НПО сектора и бизнеси. И така цяло... Наистина май бях там, спомням си. Мисля, че беше в един коуъркинг около Геме Димитров беше тогава. Дали вече изобщо още го има и съществува. Не знам защо помня една среща в самите офиси на Ernst & Young. Правихме и точно така. Всъщност беше, може би... Там имаше тогава представители на Global и по това време Global бяха. Да. Имаше и други бизнеси, хелени, които много често застават. Точно така. За различни... Точно така ти беше на това събитие. Спомням си. Всъщност Панчо ни е от първите доброволци, да пропуснахме да кажем, и покрай, може би тази кауза ни свърза. Така се запознахме. И Run Together, за който накрая може би ще споменем. Но това, което тръгнах да казвам е, че тогава с идеята да направим тази работилница и това по-скоро, как да го кажа, да седнем на една маса, не по-сектора и бизнеса и да започнем да говорим на един език. Това нещо сякаш за първи път се правеше 2019 година, когато го направихме. И това беше една моя идея, спонтанна, която така доразвита и подкрепена от Дими. Връчен по една грамота на края на хората, които бяха част от това нещо, или на бизнесите, които бяха част от това нещо, и на НПО-та, които най-силно участваха и ни помогнаха да я случим. Тази една грамота после стана в една статуетка и айде накрая да си направим един коктейл, и това всъщност бяха първите награди Агент на промяната, абсолютно вътрешни наши, от нас към благодарност към сектора, партньорите ни от сектора, благодарност към партньорите ни от бизнеса, които подадоха на ръка на една абсолютно
извън кадър тема. Да. Не е случайно. Не е случайно, да. Така че това беше старта и зародиша на наградите. Следващата година, нали, с 2020, сещаме каква година... Не, 2021 ли стартира COVID? 2020? 2020, да. Значи изпреварихме го ние този COVID. Януари месец 2020 година направихме първите големи награди Агент на промяната в голяма хотелска зала, с вече партньори. Ръсентянг България застанаха първи до нас като спонсор, защото, нали, някак си беше странно да не се обърнем първо към тях, да ги поканим за такъв. Разбира се. Последствие се присъединиха и JTI България. Изобщо си станахме една много хубава общност, микрообщност и семейство, което започна да мисли как да развива тези награди. Смятам, направих много добър избор на жури. Вече, нали, не бях аз и колегите от екипа еднолично да решим кой заслужава тази награда. Направихме го вече както си трябва за първи път. Първото ни жури беше 5 човека. Асен Асенов, Стефан Серезлиев, който вече е професор, доктор Серезлиев, и мой преподавател по реклама в университета, Дани Пенев, млад автор, писател и преводач. Обожавам го. Той, между другото, беше писан на времето. Имахме някакви допирни точки с него. Дани е страхотен. Много го харесвам, да. Кой още? И той много те харесва, между другото. Скоро си говорихме за теб. Да, и Янка Трачук, нашата колежка, знаеше много добре. Янчето. И естествено, нямаше как да не се включиме и аз и Ива тогава. Да. Тя все още беше част от целият процес. И така, направихме едно първо журиране. Естествено, като да пуснеш нещо за първи път, не сме имали 100 номинации, имахме 50 номинации, но пак не беше зле като за начало. В това първо издание беше отличен Ники Кънчев, който пък оттам нататък стана като някакси неразривна част от конкурса. Посланник. Той всяка година открива събитието и казва няколко така вдъхновяващи думи, даже скоро се шегувахме по темата. Колегата Ники Кънчев да дойде да каже тук някои вдъхновяващи думи. Много вика странен нос. Да, е един от колосите в България. Да, но наистина Ники е страхотен човек. Аз много му благодаря и наистина имаме нужда от хора, които имат и публичност и които са в кадър, да застават до те като мен, които са извън кадър, за да може наистина да даваме гласност и на смислени теми. Защо не казвам, че темите, които са в кадър, не са смислени, но има много смислени неща, които са важни на национално ниво и ставайки извън кадър, ако няма кой един подаде ръка да ги изведе на светло, така да се каже, може никой да не разбере за тях и може би по-малко хора ще подкрепим по този начин. В един момент може и да спрем да съществуваме. Така че да, отклоних се малко. Краси Георгиев, маратонеца, също беше отличен в този сезон. Лазар Радков беше в първия сезон. Така се ярки фигури. Гиганти. Да. Естествено, тогава те бяха, нали, те и сега са си, виж, това е също една много хубава. Тези хора, те показват устойчивост в нещата, които правят. Точно така. Значи ние добре сте се ориентирали. Точно така. И ние много добре сме отсъдили журито, нали, към този момент. И всъщност на следващата година нещата също се случиха малко помежду COVID мерките и всичко останало, защото беше една пак така малко нестабилна година от към ситуацията с COVID, но успяхме пак да го проведеме и вече от 2022, 2023, 2024 направихме вече големи събития на сериозни локации с страшно много номинации. Ето тази година имаме 200 номинации, даже са над 200, но реално ние изчистваме повторенията. Това за мен не съм си представила. Ние не сме инвестирали 1 лев в реклама. И е чудесно, защото хората, които са номинирани, не са само от ранга на Ники Кънчев и на Краси Георгиев, които все пак се появяват по телевизията и става ясно те какви хубави неща правят, но има и хора като примерно, ето в момента имаме едни финалисти, Център за подкрепа на хора с увреждания Чайка от Варна. Имаме Силистренска организация, която занимава с изкуство и учи млади хора на изкуство и култура. Хубавото е, че
вече последните години особено имаме не само много номинации, но и много номинации от малки населени места извън София. Като например Център за хора с увреждания Чайка във Варна. Имаме един господин Христо Христов, който е ръководител на културна, мисля, че по-скоро учи деца на театър от Силистра. Наистина, мисля, че хората все пак търсят неща, които са дават платформа на хората извън кадър. Да. Защото искат да кажат: Христо, благодаря ти за това, което правиш за мен. Трябва някъде да кажа колко си готин ти и колко много неща направи за мен. И за това го номинират. Да. Затова обявлението ми е, че Извън кадър ще е една от платформите, където хората от Агент на промяната ще ми бъдат периодично на гости. Ще си поговорим най-малко с абсолютно всички отличени. Дай Боже да успея с всички други, които са били номинирани, защото това са хората, които остават извън кадър понякога. Освен моите лични така интересни хора, с които искам да си говоря. Така че обявяваме официално партньорството на Извън кадър с Агент на промяната, което още повече за мен придава стойност на това, което правим. Надявам се да успеем и на вас като зрители и слушатели да ви дадем стойност, за да видите, че има много стойностни и смислени хора, които не попадат в кадър често. И това е зоната, където се надявам да ги открием. Така че горе-долу отиваме към края на нашия разговор. Първо искам да те попитам, ние някак си дадохме отговор, но все пак, ако можеш да ми дадеш по-конкретен отговор, като препоръка, кой според теб е извън кадър в момента? Кой? Така ли? Кой е човек? Дай ми едно име, с което смяташ, че трябва да застане на твоето място и да има какво да каже на хората. Да го попитам. Кой е извън кадър? Всички агенти на промяната от тази година или поне 50% от тях остават извън кадър. Това със сигурност. Добре. Ако трябва да назова едно име, може би този господин Христо Христов много ме впечатли. Добре, значи... Много ме впечатли той по някакъв начин. Ще направя всичко възможно да се свържем с господин Христо Христов, който ти каза, че в Силистра ли е? Силистра, да. Да, т.е. няма да му е много лесно, но ще се опитам да проведа разговор с него. Ако трябва, ще се организираме и на Zoom. Но аз също искам хората да видят кой е господин Христо Христов, защото ти не се впечатляваш лесно. Видяла си какво ли не, значи е впечатляващ. И ето сега слагаме и началото на една традиция в нашето предаване с въпроса: какво според теб остава извън кадър? Извън кадър остават много смислени идеи, на които няма кой да им подаде ръка, за да могат да попаднат под светлината на прожекторите и за да ги видим, за да ги усетим, за да разберем за тях, за да научим колко смислени неща правят. Така че аз тук пък бих направила една препратка към твоето, ти каза, не го наричаш подкаст, към твоето предаване, към този нов формат, че може би той е с мисията да вкара хората извън кадър малко под светлината на прожектора, да ги изведе малко напред, да я научим за тях и да се вдъхновиме от тях. Аз тая дума напоследък почвам да не я харесвам, защото всеки се вдъхновява тук, но наистина, ако не се вдъхновяваме, какво да правим? Тогава съвсем няма да ни е лек живота и колкото повече мислим позитивно, имаме хубав пример, следваме го, имаме си някакви кумири, някакви цели, толкова по-добре. Хората може би имат нуждата да усещат, че не са сами в каузите и в идеите и в вярата си в по-добрия начин на живеене и на съществуване. Така че напълно те разбирам. Точно така. Йоанка, много ти благодаря за този разговор. Вярвам, че това е първият от множество разговори. Ще се срещаме често, понякога отново. Ще се срещаме отново на различни... Аз може ли да издам нещо? На различни теми, само това искам да кажа, че можем да имаме разговори, които са базирани на конкретна тема, както в случая за малко да се изтървем в темата за образованието.
ще си правим епизоди, пък в които ще се съберем вече хората, познавайки те, ще си говорим конкретно за образованието, но те ще знаят коя си ти и зад какво стоиш. Нали? Така че издавай, готов съм. Да. Ами аз сега искам и аз да издам нещо. Панчо всъщност ще дойде на сцената на Агент на промяната тази година и ще обяви тази съвместна инициатива, защото е важно първите агенти на промяната да са първите, които са научили за това, че могат, благодарение на извън кадър, да влезнат в кадър. Да. За мен ще бъде огромно удоволствие. Това беше всичко от този епизод на Извън кадър. Ако желаете, последвайте ме във всички други социални мрежи, където се опитвам да качвам и различно съдържание. Аз бях Панчо Карамански, за мен беше изключително удоволствие. Очаквам ви тук другата седмица по същото време на същото място. Ако смятате, че някой заслужава да бъде на местото на Йоана Колева и остава извън кадър, пишете долу в коментарите. Може би най-лайквания коментар с препоръка. Аз ще направя поне всичко възможно, аз и екипа ми, да го поканим да бъде тук също, така че това е за мен начин да чуя и вашата гледна точка на хората, които също по един или друг начин сте извън кадър. Желая ви една прекрасна, усмихната и леко по-топла седмица.